Мечтаете за изваяно тяло като това? Секси фигура, стегнати коремни мускули? Представяме ви спортния ергономичен колан Вибратон. Само го поставяте и вибрационната система премахва мазнините от коремните мускули, от талията, от седалищните части, от бедрата. Вибратон отстранява дори целулита, подчертава мускулите, увеличава силата и енергията. И всичко това постигате само за няколко минути на ден. Фантастично! Тайната на Вибратон е в иновативната технология. Системата произвежда механични високоскоростни вибрации, които стимулират мускулите да се разтягат. Това води до тяхното бързо и интензивно съкращаване от 30 до 50 пъти в секунда. Процесът е лесен за обяснение. За да си набавят енергия, мускулите изгарят мазнини. И докато тялото извлича мазнините от клетките, те започват да се свиват, а вие отслабвате. Вижте какви удивителни резултати се постигат с Вибратон. Според авторитетни международни фитнес издания, ако упражненията за вдигане на тежести се комбинират с използване на Вибратон, те могат да бъдат 3 пъти по-ефективни. Вибратон освобождава стреса, натрупан след тежък работен ден. Облегчава умората и болката в мускулите. Използвате Вибратон, докато гледате телевизия, четете книга, работите на компютър или просто си почивате. Обадете се сега и поръчайте ергономичния колан Вибратон. Получавате дистанционно управление с 2 режима на действие и 5 степени на интензивност. Подаряваме ви и сантиметър, елегантна чанта за съхранение и програма за отслабване. Поръчайте спортния ергономичен колан Вибратон само за 119 лева и 90 стотинки. Ако се обадите сега, получавате не един, а няколко подаръка. Попитайте нашите консултанти за условията на разсрочено плащане. Ще ви информираме за стойността на доставката. Имате право да върнете продукта в срок от 7 работни дни.